на всички, здрасти хора, с вас Жълтия Лъв и днес ще играем Майнкрафт. И това е първото видео от поредицата. И тук ще се развиваме, ще играем и нека да започваме. Така. Първото, което е, трябва да счупиме малко дърво, за да си направим начални инструменти. Предлагам да направим първо само кирката, защото се спалнахме веднага до камък. И по-добре да не хабим лишно дърво. Крафтим, правим верстак. Работна маса. Правим пръчки. Кирка и чупиме малко камък, за да си направим брадва, меч и да, каменни инструменти като цяло. Мисля си, че такова количество камък ще ни стигне. Така. Първия меч, каменен, брадва и кирка. Едно камъче ни остана. Айде за лопата. Може да ни потрябва за нещо. И тази кирка не ни трябва вече. Повече. Защото ни е за нищо. Така. Предлагам ви да намерим място за жилище. За жилище. Никога не мога да го кажа това. За жилище. Да, сетихте се. И нали след това да отидем в шахтите за малко ресурси. Като например Iron. Той ще ни трябва за по-силни брадви, мечове, кирки, да. Много съжалявам, че не качвах видео толкова много време, просто съвсем забравих за канала и сега се завръщам. Онова островче е много симпатично обаче. Много е готино. Само че малко мъничко. Е, там е любимия ми биом. Еми, тук може да се разполагаме, защото много е симпатично това място. Ще го гледам още малко и ще решим. То тръсник го взимаме за бъдещ enchanting table. И още малко дърво за материал, за къщата. Така. Още не съм намерил нито една овца, което е много зле. А почти става нощ. Още захарна тръстика. Е, там гледам още едно островче. Ей, там. Не, това е съединено с онова. То това е май съединено, ама тук е много готино, тук ще ми е къщата. И ще трябва да намерим едно успешно овце, защото за легло ни трябват вълна от овце. И 3 дърва. Които 3 дърва ги имаме. Малко тук разчиствам мястото. И тия дървета пречат. Доста пречат даже. И след малко ще
предлагам да почнем къщата. Аз още ще направим стартер къща, а пък в следващия епизод ще ходим в шахтите, за да намериме малко айрон, за да си направим броня и нали всичко да ми е желязно. Само че за това не ни трябва малко, а много желязо. Поне стак. Та да. Тия дървета са много лишни. Ще трябва да ги махнем или без това ще получим малко материали. Ето това. Трябва всичкото да го махнем. Това ще отнеме малко време, ама за вас ще се ви като 10 секунди. Да. Щупи ми се лопатата. Ще трябва да направим нова. След малко сме готови. Става нощ, което е много зле. Трябва да намериме овце колкото може по-бързо, защото слънцето вече залязва. Ето тук ще има сигурно някакви овце. Надявам се. По-бързичко, защото ще стане нощ и стане много зле. Не ми трябват тук има прасета, обаче не ни трябват прасета, трябват ни точно овце. За вълна. Ще взема такова жълто цвете да направя жълто леглото. Овце ли ви... Овца? Овца? Не, това е прасе. Все пак няма да ни е малко... Да ни попречи малко храна. Бързо, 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 бързо. Няма ли овце? Както виждате, играя с шейдери. Много е готино, много е красиво. Няма ли овце? Няма овце. Ужас. Има крава. Не знам кравата какво ще ни помогне. Само дето има храна. И може да се нахраниме. Май видях овце. Не, това е бреза. Тия брези много си ги мисля за овце, което... много е объркващо. Няма нито една овца наблизко. Трябваше да търся още от началото. Моя грешка. И сега има шанс да умра, защото е нощ и ще има зомбита. Ще ходиме тогава там на нашата територия, на това островче. И ще се пробваме някакси да оцелееме. Понеже това е островче там, едва ли ще спамват много мобове, защото това е мъничко островче все пак. И на следващия ден може и да търсиме малко овце. Тук мога да се лови и риба, много е готино тук. Така, вече виждам един паяк там, дето съм разчистил лекичко. Минус. Има и скелет, много зле, много зле. Ловец на чудовище, нов achievement. Така, трябва да го издебнем, то. Има и крипър. Ужас. Той ме видя. Бягам.
Чай това да го настроя. Между другото, брадвата бие повече демидж. Гръмна. Нищо, сега ще го оправим това. Сега отзаде може да дойде още един. Уау. Много сте нещо. Така. Защо го счупих с брадва? Не знам, трябваше с лопата. То скелет ме видя. Ужас. Много зле. Уау. Алфа месо, за да тичам по-бързо. За да тичам въобще, не как. Избягахме от скелета. Тук има още един паяк. И ще може да си направим лък. Само че не знам откъде ще вземем стрели. На малко съм. Добре, че имам ябълки. Ще се нахраня с тях. Не, ябълките ще ги запазя малко, за да се хила на повече. Добре, докато е нощ и няма там никой. Ще разчистя още малко. Не, има някой. Като например мистер Скелет. Той идва много честичко тук да пиваме малко кафенце сутринта. Тоест вечерта. Защото той не спи, той трябва да убива хора. Някакви живности. Той как се качи тук, бе? Не, край дет съм. Да, знаех си. Връщам се. За да си взема вещите. Те там ме изгърбиха от от всичките страни. Имаше 150 скелета там. Най-много мрази скелетите. Те са много по-ужасни от криперите, повярвайте. О, много скелети. Взех си като гледам нещата. Ужас, много ги мразят тия скелети. Добре, тук няма никой. Малко да хапнем, защото нали да имаме кръв. Аз не си взех всичко там, когато ме убиха. Ще отида да си взема. Тайничко. Без тия скелети да ме видят. Вау. Мале. А как? О как? Охо. То остров е много опасност. Колко скелета видях до сега? Над 5 скелета видях. Там виждам ендърмен. Това ще ни трябва за бъдещия дракон. Да го убиеме. Така. О. Откъде се взехте толкова много мобове на този остров, като това е остров? Не. Буквално там. Колко зомбита? 3 зомбита. Колко съм убил до сега, не знам. Ай. Та лопата бие доста демидж обаче.
Това е желязна лопата. Ако ми пада, може да продължа разчистването с нея. Опа. Още едно зомби. Ме видя. Не падна лопатата. Тактиката ми е да удрям и да отивам назад. Това знаете ли колко е рядко да падне от зомби морков, като той даже и не е държал. Няма да го ям, защото може да ми потрябва за такова. За ферма. А тук като гледате не виждам поне село. И ще мога да засадя малко морковчета. И така ще има много... Виж на тази картинка колко зомбита има. Над 3-4 зомбита има. И сега всичките ще ги убия. Надявам се да не ми свърши меча, да не ми се чупи. От толкова голямо нападение. Между другото, преди да съм умрял, се абонирайте за Mitaka Productions. Той също снима много готини видеа. Сега е то крипър ще гръмне и ще убие всичките зомбита. Давай. Айде! Аз съм прекалено умничък, отколкото очаквах. Тия крипъри много ги мразя, защото такива дупки правят и е гадно, защото искам да е красиво тук. Още. Не, тия зомбита сигурно тук има... Тук няма мозъци, да знаеш. Бягай. Ти кака? Бягам от скелетите, тях вече нямам да ги убивам, защото... Овце! 4 овце! Супер! Топ! Кеф! О, кеф! Така. Крафтвам си бързо верстак. Бързичко. Не, много съм смотан. Тута ма стана ден. Се тая. Ще убия тази овца, няма да попречи. Тия сега ще стоят по тия дърва и ще дебнат. Ще трябва да ги щупа всичките дърва, ето тук. Оцелях! Само един път умрях. Тук дойдоха, убих към 50 зомбита. Той май може как да се види колко зомбита съм убивал. Обаче не знам как. И та лопата ми се щупи. Сега с ръце ще довърша. Това. Те останаха 2 блокчета. Така. Щупи ги. Тия дървета също трябва да ги щупа, ама след малко. Първо да си крафтна малко легло. Мъничко легло, за да спиме все пак, защото ме убиха вече един път. Ако играхме на хардкора, до сега да съм умрял. Така. И тук някъде ще ми е къщата. Брадвата остана някъде там. Але да си направя леглото жълтичко. Така. Жълта боя. И сега, ако ги съединим леглото и жълтата боя, ще стане жълто легло и ето ни го жълтото легло. И сега може да направим тук и черно легло. Ще бъде окей. Обаче ни трябват още 2 вълни, ама сега не ми се занимава да убивам овце. Сега ще сложим тия захарна тръстика, за да ни расте тук. Нямаме предостатъчно, така че ще ни стигнат. Те ще растат все повече и все повече, така че ще получавам много. По-късичко в този канал ще направим и безкрайна ферма на захарна тръстика, се не мога да му запомня името.
почти ни свършват такова каменните неща, затова трябва да ходим за още камък. И той или без това нямаме даже и печка, да имаме бая камък. И между другото много обичам онова дърво. От ония биом. Ония планкове много ги харесвам и с тия планкове искам да направя къщата ми. Но това сигурно в следващата серия. Следващия епизод. Ще правим къщата. И ще ходим за малко айрон. Защото въобще нямаме айрон в момента. И в тези пещери ще има сигурно доста айрон. Надявам се да има. Между другото, сето мога да се приближава. Ето тук, дет се спалнахме. Но тук ще вземем към един стек камък. За сега, за вас ще минат към, например, 10 секунди, да. О! Въглища. Това е топ. Защото може да по-бързо да печеме айрона, месото, което, например, храната. Да. Ще трябва да го вземе цялото, да имаме. Да. Събрах цялото въглище от тук. 5, 4, 3, 2... айде, още 3 камък. Готово. Сега имаме достатъчно камък. Не стигнах. Ей, тук има още въглища, ама ще потъна, ако се пробвам да ги взема. Така. Сега се връщаме към вкъщи. Добре, няма да стане. Така. И да си крафнем каменните неща и да прочистим още малко. И да спираме за днеска. Ще ни трябва, между другото, от глината, ето където я копая в момента, може да направим тухли. Това ще бъде готино. Така. Сега ще ходим да си крафна каменна брадва. И да счупиме тия дървета. Чупя това дърво и мисля, че сме готови. Готово. Малко паднах. Малко. Ето тия дъбова фиданка ще ни трябва много, за да слагаме още дървета. То имаме тук доста. Те ще падат още много от тук. Сега да направим съндък с материалите за къщата. Ето. Тук ще го сложа. Тук където ще е къщата. Слагам целия камък. Цялото дърво, което имам. И планковете. Дай 100 камък, сега да си крафнем и печка, защото нямаме още. Да си изпържим цялото месо, което имаме в нас. Тук го слагаме целите въглища. И да. И сега се пече. Оставяме камъка.
и след малко става нощ и на следващия ден, майнкрафтърски ден, ще ходим в оня биом, дето ми е любимия. Оттам да вземем малко материали за къщата. Значи. Да. Много ме кефи как сега одеве виках по-бавно да става нощ, а сега по-бързо да става нощ, защото искам да спя вече и да получа нов ачивмент. Сладки сънища и да. Ето, събрахме цялото месо. Да хапнем, защото съм много гладен в играта. Така. Колко пръчки имаме? Доста пръчки имаме. Те ще падат все още и още. И сега би трябвало да можем да спиме вече. Не. Така, спамим леглото. Айде. Айде най-накрая можем да спим и ето имаме нов ачивмент, сладки сънища. Много се радвам, че се спалнахме до този биом, защото много го харесвам. Тук има и лисички. Може да направим, да вземем една някой ден. Но това по следващите епизоди. А това зомби откъде се взе, като той е ден? Той и цяла нощ ли стоял там? Чай, че щях да умра. Така, нахранихме се и сега да продължаваме с дървото. Пристигнахме в нашето уютно островче. Ей тук уютната полянка, която повече от следващия епизод няма да я има, защото тук ще е нашата къща. И да. И това беше от мен, хора. Това беше за днеска. И ако искате още видеа на тази поредица, ударете камбанката, абонирайте се за канала и пръснете лайка под това видео. И така ще повторя да се абонирате на акаунта на Mitaka Production, защото и той снима много готини видеа. И до нови срещи!